Уважаеми господин Нотев, аз отново съжалявам, че пак Вие водите заседанието, което правя за втори път същата процедура от преди две седмици. Тогава говорихме за законопроекта за лихвоточките и за гражданите с спестовни влогове и за това, че този законопроект от половин година не влиза в комисията по бюджет и финанси с единствената цел да не мине. Най-лъже морално депутатите от ГЕРБ гласуваха за на първо четене и оттам нататък правят всичко възможно този законопроект да не влезе в зала, а за да не влезе в зала, не влиза в комисия между първо и второ четене. Искам да уведомя гражданите с жилищно-спестовни влогове, че ги мамят в момента и че се опитват да им вземат паричките. Разликата между този законопроект, който в момента е предложен, и сегашния действен законопроект е 190 милиона. 190 милиона, които държавата в момента не иска да изплати на гражданите, които имат възможност да запишат отново и да се удължат сроковете за изплащане на лихвоточките, за държавата си ги плати. Господа от ГЕРБ, това е измама. Вие мамите избирателите си. Затова, господин председател, отново ви призовавам да окажете необходимото въздействие върху Менда Стоянова в качество и председател на Комисията по финанси, за да въпросният законопроект да влезе в комисия, респективно след това в зала. И използвам шанса, че съм взел в момента думата, за да приканя всички граждани, които това ги касае, а пак повтарям, че става дума за 190 милиона лева, които държавата се опитва да не им плати в момента. Призовавам всички граждани да се организират и да излезат на протест пред Народното събрание, защото съм сигурен, че тази измама по друг начин няма как да бъде разрешена. Тя се прави умишлено. Благодаря. Благодаря ви, господин Кутев.